te hizo vez más. Terateza y su Ти живина. Витороме, дева, наша гьова. Ни сарвава, мандату, те на наше. Кай си нём нищо, дева, кай си ньом нищо, девла ме бито. Yeah.
şeye durdu gönlüm. İyi, haleluya. Oh,
трябва всяка душа. Братя, един момент. Братя каза преди малко, който има поздрави, може да поздравляваме с песни. Изисквания има. Господ да ви благослава. Да, брат, ще дойдем там. Сега поред, ще дойдем. Специален поздрав, брат, аз се поздравлявам всичките братя и сестри да бъдат благословени. И тази песен разказва, че за всяка душа Христос беше разпнат. Халелуя! Нека да кажем на него. Алелуя, капе.
Исусе, слави нас. Амаре де блеске, алелуя, кате нас. Алелуя, кате нас. Исусе, слави нас. Thank you.
Новое имя
İstemezsin işte
Честит рожден ден, Давид! Честит рожден ден, Давид! Честит рожден... Стефан, Давид беше! Давид, скъпи Давид, честит рожден ден, Давид! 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 Нека да ръкопляскаме в името на царя на царете, халелуя! Нека певичът да бъде благословен и да расте в благодата на Бога! В благодата на святия да расте! Халелуя! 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 Ай, ты уже на самом месте, ай!
Сабра, честит рожден ден. Сестрата ми. Да. Халелуя. Честит рожден ден, Сабра. Честит рожден ден, Сабра. Честит рожден. Халелуя. Дай му микрофон, кажи. Батало рожден. Аз желая моят пастор Пепето да едва тук, за да каже нещо за Господа. Я може ли да се дръпнем настрани малко така, всички? Я? Айде всеки един от нас така малко, големи малки, така да се дръпнем малко така. Нека да се чувства, че има именник и рожденник и рожденничка. Всеки един от нас добре дошли сте в това най-хубаво, когато човек участва в такива тържества. И всички добре дошли сте в това рождения ден на Давид. И слава ще кажем на Бога. Децата са дар от Господа и то ние трябва да се радваме много. Онези, които още не са приели Господа, и те могат да дойдат и се включват заедно с нас в това тържество и да се радваме заедно. Аз ще поканя пастор, епископ Рамадан, Печо, пастора, да дойдем тук на това място, които да се молим за Давид. И ще го представим пред Бога, той да расте, да укрепне в мъдрост, в ръст. Заедно издигате глас към небето. Ай, нека всеки един от нас сега, нека да ръкопляскаме, силно ръкопляскане. Нека се изправим всички. Нека се изправим всички. Нека се изправиме и да благославаме малкия Давид. Като онзи Давид с малката арфа да възпява Господа и да проповядва Словото на Господа на всяка твар. Знам, че тук сме, защото имаме нужда от Бога. Бог, който иска да помогне на всеки един от вас. Тази вечер, който Господ иска да докосне всеки един от вас. Добре дошли сте на това място. Място, където ние всички, които да издигаме глас към небето. И знам, че Неговото реално присъствие тук на всеки един от нас. Да чувстваш Неговото реално присъствие, да чувстваш Неговата мъдрост, да чувстваш Неговото присъствие, знам, че Бог е Бог, Той, който прави чудесни знамения. Али Сабра,
доста години те нямаха деца. Те деца са отминали от него. Вижте, техните кръвни групи са една. Обаче Господ прави чудо. Сега има две деца, чудесни, прекрасни, чудесно благословено семейство. Заедно ние можем да издигаме глас към небето. Можем да се справим всички ви от тая маса, от тая маса. Вярващи и невярващи, справете се, бе. Тая вечер ние издигаме глас към небето. Ние трябва да почитаме Бога, Бог, който прави чудеса за мене. Той, който прави и иска да прави, т.е. Господ го направи сега за нас. Той отиде на кръста на смърт, понесе всичко върху себе си. Сега ние трябва да направим за Господа това, каквото Той е казал. Идете прочие и научете всеки народ и всеки племе. И ние трябва да, да получаваме семействата си, децата си, внуците ни, снахите ни, да влизат в молитвеният ни дом. Дом, където ние можем да намерим спокойствие. Дом, където ние можем да бъдем ценени. Дом, където ние можем да бъдем благословени от Всевишния Сътворителя на небе и земя. Нека да кажем всички амин! Това е час, този момент. Тук са едни прекрасни мъже, които ни заедно ще издигаме глас към небето за малкия Давид. Пастор епископ, можеш да кажеш нещо за децата. Благословен да бъде Господ. Много неща чухме да се казва за децата, но моето желание е тези деца в своя живот да кажат онези благословенни думи, които псалмистът Давид казва. Господ е моето добро прибежище и вън от него няма добро за мен. Каквото и да пробият, каквото да изпечелят, каквото да имат, ако Господ не е с тях, значи нищо не са спечелили, а всичко са изгубили. Това нека знаят, че в този свят, вървейки и живейки този живот, те ще бъдат успешни, те ще бъдат благословени, тогава като превърнат Господа в свое прибежище и постоянствуват и живеят по Неговата воля. Бог да ги благослови. Пастор Петър. Приветствам ви с добре дошли всички гости. Днес всички ние сме събрани заради виновника Давид. И нека да не забравим за какво сме събрани. Всички ние сме събрани в името на Господа, за да честваме тържественият рожден ден на Давид и сестра Сабра. Затова всички нека мощно ръкопляскаме за Господа и нека да не забравим, че днес сме събрани, за да приветстваме всички заедно и да кажем на малкия Давид Happy Birthday to you! Честит рожден ден! Happy Birthday to you! Happy Birthday to you! Happy Birthday! Happy Birthday! Happy Birthday to you! Happy Birthday to you! Happy Birthday to you! Happy Birthday Day or David! Happy Birthday to you! И Господното слово в книгата на четвърто царе. Библията говори за една жена, която е била сунамка, богата, но доста години нямала деца. Чуйте, тази жена беше направила едно добро дело за пророка. Пастор Стоян почерта нещо за семейството на брат Али. Аз си спомням думите на моя брат Али. Свидетелството, което каза. Чух веднъж едни думи, които разтърсиха сърцето ми. Той беше свидетелствувал и казал. Тък му бях решил да напускам жена си Сабра. Тогава Бог показа милост. Милост и така направи, че моите кръвни групи Господ даде ми.